В днешния топ 5 с Надежда ще открием... Ние вече ги открихме. Вече ги приложихме. Някой от тях ще приложим. 5 начина да развалиш отпуската на шефа си. Шеф, Номер обичаме те. 1. Елементарно, Уотсън! Отиваш на море, където е шефа. Да. Ама без да очаква. Проучваш старателно къде, кога входи в хотел, в коя стая. Всичко. От А до Я. Взимаш съседна стая и тъкмо когато той излезе на балкона, вдиша морския въздух и отправи взор към хоризонта, Се изцепваш. Ей, шефе, здрасти, бе! Колко се радвам, че те виждам! Ще ходите ли до плажа? Защото ние сега слизаме. Аз съм с близнаците, сега ще ги видиш какви са станали мушмуроци! и нали разбираш как... А той, например, не е с жена си, с любовницата си. Чакай сега, чакай да стигнем до номер 3, не бързай. Стигаме до номер 2 от 5 начина да развалиш отпуската на шефа. Елементарно, Уотсън. Скъсваш го от звънене през цялото време. Когато изключи телефона, започваш да звъниш в хотела. Когато там спрат да ти обръщат внимание или те блокират по негово искане, започваш да пращаш писма с куриери и така... Сега, вероятно ще те уволни, когато се върне, но нали целта е постигната. Отпуската развалена ли е? Развалена е. Еми. Номер 3 от 5 начина да развалиш отпуската на шефа. Не се обаждаш, не го срещаш, но взимаш сам кардинално решение в негово отсъствие. Абсолютно сам. Това му гарантира сравнително спокойна почивка и тотален провал на бизнеса, което от своя страна скапва всичките му почивки години напред. И той си плаща за всичко, което ти е причинил до момента. Куче мръсно! Стигнахме и до любовницата. Номер 4 – 5 начина да развалиш отпуската на шефа. Като си има предвид, че той има романтична история с секретарката, просто и казваш къде отива на море и споменаваш, че си чул той да споменава, че така би си мечтал точно тя да е някъде наоколо. И тя милата захапва втори път кукичката. Веднъж, че му се е вързала да му стане любовница и втори път се да отиде на морето при него. И отива. Честито! Вие сте на море с повече от една жена. Номер 5 от 5 начина да развалиш отпуската на шефа си. Обаждаш се в хотела малко преди той да пристигне и питаш на рецепцията с много сериозен глас. Извинявам се, дали е пристигнал при вас на почивка господин Еди кой си? Да, Със семейството си, нали? да. И се представя за директор на голяма телекомуникационна компания, нали? Да, но вие имате ли право да задавате тези въпроси? Какво Вижте, искате? хотелът ви е в опасност. Човекът е луд, това не е семейство, са заложници. Те са под наркотично въздействие и затова ви се струват щастливи. Просто не допускайте да загинат невинни хора. Казваме ви го като предупреждение, от специалните служби съм. Това е операция от пускарите. Разбира се, тук може да добавим и малко насилие. Като например? Като например, понякога полицейските власти у нас се случва да сгрешат някой адрес, от време на време влизат при Краси Аврамов, този път в Кърджали объркали някой адрес и заедно с двама приятели, маскирани с черни качулки, нали, Така? с палки, просто направо нахлувате в стаята, за да го заловите лудия, да го държи заложниците. Това също е добра идея. И после, ако стане някаква пътаклома, обясняваш ми, ние просто по-бързо Боже, влязохме, за и да аз си спасим мислех, че заложниците. съм прекалено зла. Виж го, новинаре, какви ги измисля. Аз мога и още. Сигурна съм. Шефе, запуши си ушите. Надежда започва с идеите. Като си има предвид, че той ползва малка чезничка, за да ходи на почивка. Ти знаеш какво може да стане с един самолет?